Мадона и Кабала. Мадона провокира в голяма степен нарастването на интереса към Кабала, но не мисля, че този, който я последва, действително ще се задълбочи в същността. Не е ли опасен този момент за Кабала, а именно проявата на популистски мотиви и това, че никой няма да се запита защо хората се започват да се занимават с нея? Днес хората започват да се занимават с Кабала, тъй като подсъзнателно чувстват, че в нея могат да намерят отговор за смисъл на съществуването. Настоящият живот преследва абсолютно всички ни. Бих казал, че кризата е всеобхватна. Виждаме и чувстваме това във всички области на живота на човека и обществото, на нашата цивилизация. Ние не сме достигнали още до нейния връх. Намираме се преди него. Но когато го стигнем, ще започнем да чувстваме и да си задаваме все повече този въпрос. Защо съществуваме? Ще изпитваме страдания, не защото нямаме хляб, а от усещането за пустота, което непрекъснато ще се увеличава, а ние ще се питаме как да го запълним. Тоест, какъв е смисълът на живота? В напълването, а няма с какво да се напълним. И когато в човек възникне не въпросът за това, как да се придвижи в своето егоистично развитие, както сме правили в течение на цялата наша история, а реалният въпрос за смисъл на живота, откъде идва и защо съществува живота, смъртта и така нататък. Когато този въпрос се появи, тогава човек подсъзнателно започва да търси методика, която да му даде отговор, и това е Кабала. Затова днес, когато тази методика е необходима и търсена, с нейното име се спекулира. То се използва, за да се продава какво ли не. При вас Москва също продава червени конци, светена вода и всякакви други предмети. Това е естествено. Появяват се разни заклинатели и духовни практики, които уж са свързани с Кабала. Днес това се случва по целия свят. Използват името. Нищо не може да се направи. А Мадона стана по-известна благодарение на това. Иначе, кой щеше да говори само за нея? Единственият ти принос е, че популяризира името. Но пък хората порядъчно се объркаха. Разбира се, тя е тръгнала по този път съзнателно. И тя, и останалите холивудски актьори се занимават с това и много добре знаят какво всъщност правят. По принцип това от всякъде си една дългосрочна, печеливша и популистка акция. Въпреки всичко, Кабала ще се разпространява и ще става все по-известна. Днес тя се изучава практически във всички университети в света. 1800 катедри по света изучават Кабала. Навсякъде и все повече звучи нейното име. Така че, когато Мадона говори за нея, тя популяризира себе си, а не Кабала.